планината Славянка, на площ малко над 1600 хектара, се простира биосферният резерват Али Бутуш. Той е обявен през 1951 година, за да бъдат защитени голям брой редки растения, както и реликтни гори от черен бор, черна мура и борисова ела. Имайки предвид дълговечността на тези дървесни видове, прави впечатление, че гората е относително млада, а сухите дървета не са много. Това може да се дължи на катаклизми в миналото, които са унищожили гората на големи площи. В ниските части на резервата е зоната на черния бор. Тук се наблюдава масово възобновяване от бук, който измества иглолистния вид. Разпространението на черен бор в планината вероятно се дължи на големи пожари в миналото. Огънят е унищожил широколистната растителност, но заради дебелата си кора, старите черни борове са оцелели. Те са дали живот на гората, просъществувала до наши дни. Преобладаващият дървесен вид в резервата е черната мура, чието най-голямо находище у нас е в Славянка. Видът се среща само на Балканския и Апенинския полуостров. Сред черната мура има групи от борисова ела, която е балкански ендемит. Тези недокоснати от човека гори приютяват както редки, така и широко разпространени видове растения и животни. Да се срещнем отблизо с някои от обитателите на резервата Али Бутуш. През пролетта песните на боровия синигер огласят гората. Горската дърволаска събира дребни безгръбначни животни, пълзейки по стъблата на черните мури. С тях тя изхранва малките в гнездото си, което е скрито под кората на това сухо дърво. Над Хамбаров дол се извисяват непристъпни скали. В дола обаче местообитанието е съвсем различно. Заради често падащите в него лавини, гората тук е издънкова и млада, а земята е осеяна с много гниеща дървесина. Въпреки че за нас условията на средата изглеждат неприветливи, те са много подходящи за смока мишкар. Този екземпляр дебне за непредпазливи жертви, но младата червеногръдка е нащрек. Хамбаров дол е същинска ботаническа съкровищница. Тук се срещат редица редки растения, като дългошпорестата теменуга, чието единствено находище у нас е сред тези скали. През летните месеци поляните по билото на планината се покриват с пъстър килим от цъфтящи растения. Те привличат много насекоми, като това дневно пауново око.
Поради карстовия характер на Славянка, водните ресурси тук са силно ограничени. В местността Ливаде се намират едни от малкото водоизточници в планината. През топлото полугодие много животни ги посещават за водопой и освежителна баня. Това женско орехче се е възползвало от лукса да гнезди на подобно място. Изобилието от насекоми покрай водата му позволява да се нахрани бързо и лесно под зоркия поглед на мъжкия. Не след дълго женската се завръща в гнездото и продължава да мъти яйцата си. Заради богатите ресурси на средата, тя е готова да изтърпи постоянните гости в своята територия. За няколко седмици през лятото из планината се носят облаци от жълт прах. Това е полена на черните мури. Тези гъби също разпръскват своите спори, макар и в по-скромни мащаби. Размножителният период напредва и много птици вече имат поотраснали малки. Женският белогуш дрозд все по-трудно контролира своите потомци, които са напуснали гнездото и са се пръснали из гората. На младия голям пъстър кълвач също му е време да напусне родния дом. Това може би е един от последните случаи, в които той успява да склони баща си да го нахрани. След залез, на сцената излизат нощно активните животни. Дивите свине се хранят необезпокоявани под прикритието на високата трева. Козодоят и прилепите излизат на лов за насекоми. След края на размножителния сезон, кръсточовките се събират на ята, които им осигуряват по-голяма сигурност при нападение от хищник. Вятърът довява мириса на есента. За мигриращите видове, като сивото каменарче, идва време да напуснат гнездовите си територии. Други птици, като жълтоклюните чавки, са постоянни обитатели на планината. Те са отлично приспособени за живот в алпийски условия. В Хамбаров дол броди ловец.
Горският бекас обаче ловко се измъква на тази млада лисица. Ненадейно, една сутрин планината осъмва в бяло. Като подранила новогодишна украса, ято кръсточовки са накацали в короната на тази черна мура. Сезоните се превъртат и годината отминава. Непреходно обаче остава значението на биосферния резерват Алибутуш за опазване на уникалната природа на планината Славянка.